Здравейте, аз съм Соня Калинова и съм финансов експерт и кредитен посредник, регистриран в БНБ. Занимавам се с финансов анализ на клиенти относно семейния бюджет, потребителското кредитиране и задлъжняване и оптимизиране на разходите по кредитни задължения. Днес ще говорим има ли риск за потребителите при промяна на валутата от лев в евро по отношение на кредитите. Както вече стана дума в предишните ни видеа, след 1 януари 2026 година в България официалната валута вече ще бъде евро. И няма риск от превалутирането от лева в евро. Това ще стане автоматично по официалния валутен курс от 1.95583 лева за 1 евро. Остатъка по вашия кредит, който в момента е в лева, ще се преизчисли в евро по точно този курс. И вие вече ще го виждате в евро от 1 януари 2026 година. Например, ако ползвате потребителски кредит и остатъка по него по погасителен план през януари ще е 50 000 лева, от месец януари остатъка по главницата вече ще бъде 25 564 евро и 60 евроцента, изчислени по фиксирания курс на БНБ лев към евро. Съответно, месечната вноска също ще се вижда в евро, сметката ви, която обслужва кредита също ще е еврова, ще получавате доходите си в евро по еврова сметка. Като за тази промяна не е необходимо да предприемате абсолютно никакви допълнителни действия, свързани с допълнителни разходи, подписване на някакви допълнителни документи. Нищо такова не е нужно да правите. В електронното банкиране, в което виждате движението по сметката си, ползваните продукти, остатъка по вашия кредит, всичко ще се вижда в евро. Риск от промяната на валутата от лева в евро няма, тъй като всичко ще се обмени по официалния курс напълно автоматично към момента на въвеждане на еврото, а именно на 1 януари 2026 година, без никакви допълнителни действия от ваша страна. Ако обаче в момента решите да обмените вашите спестявания от левове в евро, това ще стане по курс купува, продава на банката или обменното бюро, който е различен от официалния курс. И по този начин има опасност да загубите средства от валутния курс, които за по-големи суми не са никак така малки и за пренебрегване. Валутният курс купува, продава е различен всеки ден и банките го обявяват на своя сайт всеки ден, така че може сами да проверите каква сума ще получите, ако обмените средствата си днес или утре, или ако изчакате това да стане автоматично на 1 януари 2026 година. Не е необходимо да се редите на опашки сега, за да обменяте средствата си и да ги държите вкъщи в брой.